пред вас, господин Димитров, коментар за добро първо да чуем. Но какво да ви кажа? Действително за зрителите е изключително приятен матч. Интересен, динамичен, резултатен, но за тренерското ръководство на двата отбора предполагаме доста инфарктен. Започнахме изключително несериозно. Това потвърждава правилото, че когато един отбор излезе без настройка, без нужната мотивация, нагласа, много трудно в процеса на срещата може да се преустрои. И както и се получи. Ние ми подсказах още преди 4-5 минути, че ние допуснахме две непредизвикани грешки, които костаха един гол и едно голо положение. Можехме да се върнем в матча. Пропуснахме дуспа. При 3-1 вече тръгнахме да рискуваме. Направихме нужните смени, които според мен така помогнаха и наклониха дъзните в наша полза. Хубавото е, че излязахме в често отбор, най-вече с морално голи и така, физически сили. Процеса на второто по време, то се вижда, че нашия отбор физически стои доста по-добре и натискахме през цялото време. Но като цяло това ще бъде обица на охото, че матч, независимо с кого играеш, трябва да излезеш с нужната нагласа и нужната настройка, това, което не се получи от нас за този матч. Предполагам, че футболисти също излизат нужните полуки. Основната вина може би се търси най-вече в тренерското кръгло, след като не сме успели да ги настроим за такава битка. Това. Действително е показ на характер. Аз казах преди малко морално вложи сили. Смятам, че и физически спяхме тогава, в този период спяхме малко по-добре. Ние също се опитвахме от пейката да ги насърчаваме, да ги мотивираме, защото ако ние се продадем, какво става за футболистите. В този матч успяхме, но в други срещи, ако излезем с нужната настройка, когато излязахме в началото на матча, сигурно няма да успеем. Дано казах, аз за себе си изводите съм си ги направил, дано и футболисти да извлекат поуки от този матч. Последните минути изглеждахте като отбор, който за нищо на света не иска да се предаде, какви са амбициите и проблеми? Ами искаме да играем и доколкото си може по-далече, ако може да стигнем и там до финала, ще бъде нашата задача. Действително да искаме да стигнем до финала и да спечелим тази купа. Дали ще успеем, време да ще покаже, но казах дано с друга настройка да излезем в другите матчи, защото това, което днеска показахме, особено през началните минути, беше далеч от така, моето разбиране за футбол. Пирин допринесе ли за това? Занимава ли се нещо? Пирин са добър отбор, аз го казах и на разбора преди матча, с много опитни футболисти. Футболисти минали през националните гарнитури, през Лудогорец, през ЦСКА. Няма как да бъде подценен този отбор. И когато срещу себе си има такъв отбор като Берое, който излезе без настройка, много лесно може да загубиш матч. А Пирин е отбор, който мога да спечелиш всеки. Като тренер повече загуби или повече победи сте имали в главата? Не съм се правил статистики, не мога да ви кажа, но имал съм победи. Да, действително. Сега колко са били, дали повече победи, не мога да ви отговоря, защото съм неподготвен в този момент. Състоянието, доста проблеми имаше в състава. Състоянието, кой е най-близо до завръщане в игра на играчите? Фортадо мисля, че бъде на 100% готов срещу Етър. Ние просто го запазихме в днешния матч. Не искахме да рискуваме, защото имаше леки проблеми. Килиан, видяхте, че се включи така на едно прилично ниво. Надявам се Кукула да бъде също готов за матч с Търново. За Конте и за Карлос мисля, че ми е малко ранишко още да говорим за влизане, защото те са изостанали физически, не толкова, че имат някакви проблеми с травмите, просто физически трябва да наваксат пропуските, които е от този момент. Благодаря ви.